Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси в навечерието на новия световен шампионат в Формула 1. Малко техника. Христо Цеков се интересува защо Ферари отново избраха системата Pull-Rod и може ли накратко да обясня как точно работи тя. Аз мисля, че бихме могли да приложим някое видео, анимация, за да се покаже разликата между Push-Rod и Pull-Rod. Първо, защо Ферари избраха отново тази структура, тази схема на работа на предното качване? Поради една много семпла причина, както се изразиха и от техническия екип на Ферари. Симоне Реста, който в момента е главният конструктор реално на самия автомобил, естествено, не изключвам ролята на хората над него, но Симоне Реста първо познава много добре схемата от това, че тя бе използвана през последните години. При положение, че Ферари промени толкова много елементи в задната част на колата, в този план се изказа и Джеймс Алисън, при положение, че Ферари трябваше действително да измени цялата задница, защото има нова задвижваща система, реално ново окачване, нов дифузиор, всичко в задната част на колата е различно и ако трябваше всичко в предната част на колата да се преконструира и да се изследва отново и да се намери оптималното съотношение между работата на предната и на задната част, би било много по-трудно за Ферари, много повече време би отнело всичко това, вероятността от грешка е много по-голяма и затова във Ферари предпочетоха да запазят конфигурацията на предното окачване. Още повече, че тя от гледна точка на последните промени в правилата, на свалянето на носа напред, на допълнителното му снижаване, става още по-добра и по-лесна за използване, защото разположението на пренасещата усилието, штанга в долната част на кокпита на автомобила, вместо в горната и тук да бъде механизма, който пренася усилието към амортисьорите, а в долната част на кокпита тази функция се изпълнява от една страна по-лесно тогава, когато носа, разбира се, е по-нисък като цяло. Второ, център на тежеста е по-нисък. И трето, от аеродинамична гледна точка, това разположение на носещите штанги носи предимство относно основно потока, който влиза към кутиите за радиаторите в позицията до пилота. Така че предимствата при промяната на правилата на окачването по урод са още по-големи в сравнение с това, което имаше до миналата година. Плюс познаването на системата, плюс факта, че Ферари не искаха да пипат поне една част от колата да остане позната, за да могат да концентрират вниманието си върху останалите. Така че поне 3-4 компонента имаше, които водеха до това решение. Любопитно е друго, че сега и с промяната на теглото на автомобилите, с добавянето на тези над 10 кг допълнително тегло, колата се балансира по-лесно. Предната част на Ферари и в ръцете на Себастиан Фетел и при Кими Райконен е много по-лесна за управление вече, за разлика от това, което беше през миналата година. И заради теглото, и заради аеродинамичния баланс, просто всичко се променя. Удължено е между осите на автомобила, което също има своята много важна роля. Така че самата система на окачване в случая мисля, че действително Ферари най-после вероятно след няколко години използване ще получат всичките и позитиви с по-ниския център на тежеста и с аеродинамичните и предимства. Още един кратък въпрос в тази връзка. Специално за двигателя на Ферари се говореше, че работи с малко по-висок звук. Дали това е така? Пита Даниел Димов. Доколко колите са по-шумни през тази година, ще заглушават ли публиката, може ли да се сравни и доколко е по-силен звука спрямо миналата година. С малко, но действително е по-силен звука в сравнение с миналата година. Режимите са завишени при всички, при самите двигатели с вътрешно горене. До някъде изискванията на федерацията са били насочени към това да бъде действително конструирането на задвижващите системи малко по-впечатляващо от гледна точка на естествено всеки един от отборите търси по-ранното
получаване на по-висока мощност от двигателите, и тези подобрени вече характеристики на моторите, малко завишени режими и в по-ниските обороти, води до това усещане за повече шум, което, как да ви кажа, на Херес, където бях на тестовете, се усещаше при факта, че по-рано се излизаше от завоите. Просто всички познават по-добре задвижващите системи, докато в миналата година, пак на същия тест, на същото място, примерно бях, автомобилите дълго време се движеха на по-ниските предавки, без да се подава газ. Сега, буквално от първия ден, започнаха всички да натискат повече колите, оттам дойде усещането за по-голям шум. Иначе като децибели, като крайни характеристики, промените са минимални. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващите ваши въпроси.